Здравейте, приятели! Здравейте, казваме на радиослушателите на радиостанция Венс Ремус. Човешката история е история на противоречия, битки, сражения и войни, а вие сте с военни новини и с мен Павел Иванов. Какво се случи по фронтовете на Украина през изминалия 19 януари 2023 година, ще ви разкажа след нашите рубрики. Има справедливи войни, но няма справедливи войски, казва френския политик и писател Андре Малро. Първият ми въпрос е към българската политическа каста. Защо продължавате да подкрепяте нацисткия режим в Киев? А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители. Ще почерпи ли Корнелия Нинова Бойко Борисова с бомбони мерси на политическата среща на честните, откровенните и некорумпираните лидери? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Герои на свободата ви представям редник Андрей Поверинов. По време на атака срещу позициите на украинските националисти, разчета на бойната машина, в която редник Андрей Поверинов изпълнявал бойни задачи, обстрелял откритите отбранителни райони на противника. Врага разкрил позицията на руската реактивна артилерия и отговорил на огъня. Редник Андрей Поверинов без колебание извел бойната машина на безопасно място и не позволил на врага да я унищожи. След като се преместил на новата позиция, разчета продължил да осигурява артилерийска подкрепа на настъпващите руски части. Благодарение на това те успели да пробият отбранителната линия на украинците и да ги принудят да напуснат позициите си. Какво се случи по фронтовете на Украина на 19 януари 2023 година? Клешеевка под Бахмут беше напълно взета под контрола на ЧВК Вагнер. Украинците са изхвърлени от населеното място и боевете вече се водят в околностите му. ЧВК Вагнер штурмува село Ивановско е на запад от Бахмут. След Клешеевка освобождаването на това селище ще позволи да говорим за тактическо обкръжение на цялата бахмутска групировка на въоръжени сили на Украина. В резултат на разузнаване с бой в района на Орехов в Запорожка посока, руските войски заеха първата линия на отбраната на въоръжени сили на Украина. Според сводката на Генералния щаб на въоръжени сили на Украина, руската армия настъпва в Донбас и нанася огневищите на украинските войски по цялата линия на съприкосновение. На Донецкия фронт руските войски стигнаха до Победа. Това е село югозападно от Маринка. Така те излязаха до важен участък от пътя. Самата Маринка руските въоръжени сили успяха да настъпят, изтласквайки украинския гарнизон към западната част на града. Те също атакуваха отново в района на Невелское. На североизток се укрепиха в Водяное. Артилерийски удар имаше по укрепения район на въоръжени сили на Украина в Авдеевка. Украинската армия на свой ред обстрелваше Донецк и Ясиноватая. Южно от Бахмут ЧВК Вагнер зае Клешеевка и се насочи към бившото село Красное, сега Ивановское. Също така се опитват да напреднат и в източните покрайнини на самия град. На север атакуват Красная гора, на запад от Соледар настъпват към Благодатное. На север, след като загубиха контрол над станцията Сол, украинските войски се изтеглиха зад река Бахмутка. В посока Луганск, руските войски отново се опитаха да настъпят към Белогоровка. Украинската армия обстрелваше Кременная. Руската артилерия удари Диброва, Вишневое, Андреевка, Стелмаховка, Новоселовское, Береставое, Кисловка, Ивановка, Дворечная и Каменка. В Купянско направление са унищожени над 30 украински бойци, една бойна машина на пехотата и два автомобила. В Краснолиманско направление са унищожени над 60 украински терористи, един бронетранспортьор и три пикапа. В Донецко направление са унищожени до 80 украински бойци, две бронирани машини и 4 автомобила. В Южно Донецко направление са унищожени над 30 украински терористи, две бронирани машини и 3 пикапа. Оперативно-тактическата авиация и ракетните войски и артилерията поразиха 67 артилерийски подразделения на огневи позиции, жива сила и военна техника в 98 района. Унищожени са самолет Су-25, 4 самоходни гаубици Акация, една гаубица Д-20, една гаубица Гвоздика, 3 самоходни оръдия Цезар, една артилерийска система М-777, един противобатарейен радар, 2 склада за боеприпаси и 5 украински безпилотни летателни апарати. И от интересното, изданието Wall Street Journal, американското издание, пише, че германският канцлер Олаф Шолц не само няма да позволи на Германия да даде танкове Леопард на Украина, но и ще забрани на другите свои съюзници да направят това, докато Съединените щати не доставят танкове Abrams. Вашингтон иска германците първи да направят доставката и чак тогава ще решава дали да изпрати свои танкове в нацистката държава. Това бяха новините, които имаме към този момент за случилото се по фронтовете на Украина на 19 януари 2023 година. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя!